Allah da fin getirirsin ha. Ne kadar abicem. Malatka var nisa primen araba babes step ne magaz na çet. La pitu ne mada gobin poçi. Ne mada tu installer am şamari na vretletu. Malatka ma kaka var nisa primen ma povin peş kada imam step da sa ma kaku. Malatka var nisa ma... Ma pa na kuska şu bovki şu tiko pa aranjevi bovki zeleni bovki kot sa seti şkoli şu tiko pa vam. Zelena kula şu tiko pa. Mnogo şu mnogo to abicem. Malatka var nisa primen ma. Malatka tebe la pitu mnogo şu to abicem ma. Kad celovam sa zdruga ne moga za tebe. Samo za tebe za lapitu misat. Znači, molat sa poči, nemo da ti instaliram šamar na vrtletu. Molat sa varne sa primini, šta celovam nežno, krasivo, šta celovam. Molat sa ma, varne sa ma. Šta zima od Zabernova od lodnicata, šta zakaram va v kšta tamo kupiš. Ja kupa apartament, 40 kvadrata še kupa. Molat sa ma, kako, varne sa primini ma. Molat sa ma. Šta zemi David će pri nas tam še mu kupim kulička za lapitu ma. Molat sa ma. Молат се върни се при мене, мада финкей. Ало? Аз съм Кюсминюн, ма. Кюсминюн. Ко се праща на приятно продна в автобус, ма? Хайде, молят се върни се, ма. Молят се от сърце, от... Дюкян съм моля, ма, моля ти съм, ще те взема от Заберново от клубницата, ще закарам нов апартамент съм купил, ма. Моля ти съм, кухня ще ти купя, кухнинско ще ти купя, моля ти съм, повече няма да те бия. Два пъти, ако трябва, трети път, по... без кочка ще остана, ма, с тебе да съм, ма, моля ти съм, како... Върни се при мене, ма. Хайде дето на обижда майка Сюлейман, ма. Ati la primene, ma. Molat sa. Ute se dojde ako treba lapitu še zema da ti dokaram da go vidiš malko. Ima veći im ostaci. Kako? A lapitu, lapitu, a lapitu utri ima tri dana pravo tu brazvene to lada go vidiš malo. Če praznovam je še ima kopi me danke. Damske privrazke se ti kopi, a. Sečko se imaš, mare. Molat sa, varni sa primene. Mnogo, mnogo te običam. Ne moga bez tebi. Що та майката? Що ти ще лева ще дам? Сами на при мене. Много пари ще ти дам, ма како. Моля ти се, кой ще искаш, значи? Любов да... Сам... Ще се гръмна левия пръст на крака. Ко ми се подиграваш на зрението, ма? Върни се при мене, ма. Много ще те обичам, ма како. Ще се обажавам и ще живеем в кралство. Къде ми кажете веднага едно? Добре, намирам се тук в голяма Букова до ресторант Калинче. Голяма Букова! Ресторант Калинче! Отвесна! Голяма Букова, ма! Къде? Голяма Букова! Да е бот. Голяма Букова! Ако искаш семки, ще купа да чоплиш. Казах, че искам да ти смажа виригите. От кое, ма? Що той ми изневеряваш, ти му? Да финкей! Одно като обичам, моля се, върне се, ще го опъна, той ще му чупя, ще му направя конективит на задния прешлен, ще го обрежем на улицата, ще му инсталирам сифилис на пишката, няма да го гледам изобщо. Много ще обичам, а какво? Върни се при мене.